Днес съм сам. Остана горе билото, триъгълниците и комина, който ще покажа после. Така. Останаха последните 3 метра. Обшивката на комина е готова. Като сложа тук капаците, имам долу да направя деретата, да не са толкова голи. И след това ще шпаковам комина. Температурата е 42 градуса на сянка. Но всичко е точно. И така, часът е 1:20. Комина е намазан с полиуретан да съхне. Лентата е сложена. Аз слизам на сянка за малко, защото ми парят маратонките. И после се качвам да кача ето тези капаци горе, да им сложа скоби, да ги наредя. И след това слизам да довърша ето това тук. И след това пак там да шпаковаме комина. Но трябва малко почивка. Иначе не става. Това ще дойде при мен, но ме подмина. Сега остана е тук да направим завършването. И видях, че бързата работа срам за майстора. Ето и тук имаме щупен капак, който ще сменим. И се местим долу да направим онези два триъгълника и да изчистим всичките тези боклуци. Ето го коминчето. Вече намазано с полиуретан. Полиуретана боядисан за всеки случай. Ако някъде нещо има проблем, съм сложил повече отколкото трябва, да не се вижда. Сменяме този капак, правим онзи завършващия и капаците са готови, местим се долу. И понеже съм късметлия, стана ми това да довърша. Ето капаците са сложени вече. И комина да измажа. Обаче тук гърми, тъса не трае. Дано да му подмини. Защото не ми се идва пак. Валя, капа, кво ли не прави? И часът е 6:44. Ето. Уламите са готови. Сега свалям всички керамиди, всичко, което ми е нужно или не нужно. Обезпрашавам, защото не мога да се качвам иначе. И идвам да мажа този. Само трябва е там да направя едно капаче. И всичко става перфектно. Ето. Това представлява. Тук сменихме капака, където беше чупен. Значи няма счупени капаци. Всичко е прекрасно. Ето. Там счупените капаци, проблемните и така нататък.
този прахоляк, един дъж и ще светне покрива. Остана да се измаже. Кумина. Ето още веднъж, ако някой е изтървал нещо. И понеже дидо искаше да му запиша финал, скоро ще стане тъмно и няма да мога да запиша всичко точно, но остана само да си измия керамидите, където съм изцепал чепаковането. Там не мога да се вдигна толкова, парцела става надолу. Ето тук този водосток трябва да го сменя. Но в общи линии това трябва да слезне додолу и да се оттича тук на пътя. Няма да проливаме лозичките. Прекалено много вода слиза от покрива там. Тук трябва да се изчистя, да се събера. В обща линия ще стоя до късно, но остана само шапката. Ето. Така изглежда. Покривчето и куминчето. Нали, куминчето трябва там остаци да му се оберат това онова, но няма нещо фрапантно. Общи линии, това е. Имаме дървен пояс. Отгоре имаме ферма. Столици, нямаме подпирания в средата. Просто разпределението вътре на къщата не е окей. И стените на къщата също не са окей. Ето, не знам дали съм ви запознал с тези неща. Неща, които разбрахме в последствие. Ето, тук също има буклук за събиране. Тук правихме укрепвания. Това е винкел 8 на 8 с шина. Тези неща трябва да се замажат, но аз не шпаковам и не мажа. Това с комина е компромисно. Защото трябва да сложим шапката. А пък вече, когато дойде време, нали, да се шпакова, е друго. Ето сега тук трябва да сложа още едно копче, защото тази тръба я ритат, а искаха да е по-далеч от основите на къщата. Та, в общи линии, това е покривчето. Лука 6 инчов, американски, безшевен. Тръбите са фисто, защото долу имахме отводняване фисто. Фактически няма как да отводним с по-голяма тръба. Но и покрива не е толкова голям. Ползвах големия лук, защото покрива е голям и малкото луче някакси нямаше да ми стои добре с тези високи обшивки и затова реших, че е по-добре с голям лук. Не, че има нужда. Чисто естетически. Ето тук си имаме врата. И така. Сега се започва миене на керамидите горе. Чистене, подреждане, прибиране на всякакъв вид инструменти, материали. Нали, ето цапаме, правим мизерия, но това ще бъде изчистено. И няма да се личи, че сме го правили, както това тук.
Може би тук ще остане някоя друга керамитка, но утре като дойда да слагам шапката, предполагам ще имам малко повече време да доизчистя тези подребни работи, защото вече е тъмно. Все още не е, но докато изчистя горе, ще стане. Тук лузичката. Анкерирахме я геобразно. Там също. И я хванахме горе за новия покрив. Скелето малко пречи на гледката, но предполагам, че като се завърши, пак ще направя някоя снимка, нещо, нали? Нещо от сорта. Деретата са готови. Почти няма фуга, за да може водата да се спира в керамидите, когато се е засилила. И това е. Капаците са монтирани. Комина е шпакован. Като работа имам да си измия горе и да сменя ето този водосток тук. С по-дълъг. И утре да монтирам шапката, която чаках да ми направят до сега. Така че, може би, ще има последващо включване. Това е тъмно. Ето. Чао ви. Малко съм мръсен, нищо че съм их. И до нови срещи. Ето и малко кадри отгоре. Пак казвам, не мога да шпакувам. Няма нужда от критика. Знам, че не е добре. Не е моето нещо. Ето. Измили сме. Ето кой отзад остана малко, обаче не мога да бръкна, защото керамидата е завита. Ето. Тия черти утре ще се зациклят, пък да сложи шапката и всичко е прекрасно. Ето го комина, шпакован, не прекрасно, но е шпакован. Ето му е дупката. Само трябва да му се нанижи шапката. И това е. Ето, ламите са плътни. Ето. И тази, и тази. Така изглеждат много добре. Тази не чак толкова, но според тъгъл, от който я гледаш. Ще си върши работата. Ето капаците. Ето другите капаци. Нали, малко е мръсен покрива, предполагам при един по-обилен дъжд ще се изчисти. Съм го издухал от прахоляка. В общи линии остана само да сменя долу водостока. Утре да сложа шапката и да си събера всичко. И понеже дидо ме помоли вчера да запиша нов край на видеото, защото онзи беше потъмно и нищо не се виждаше. Ето вече си имаме и шапка. Не е достегната. Сега се качвам горе да я стегна и да я донаместя, че има неща, които не ми харесват особено. Но в общи линии. Това е. И ето вече по светло, имаме шапка, комина е леко зациклен, няма нужда от повече, защото това е първа ръка.
Ето това представлява почти завършения комин. И този прахоляк отдолу е от циклянето. На първия дъжд ще се измие, просто нямам време да го изчистя. Шапката е монтирана. Обшивката също е измазана, шпаковано е. Малко тайни на занаята, така ще загатнем само. Ето как е анкериран комина. Шапката на комина. И в общи линии с това тук приключва моята работа на този обект. Когато се санира сградата, ще се измаже и комина с мазилката, като тази, която ще е. На стените. Керамиди, капаци, всичко е тондах. Мембраната. Паро пропускливата. Също е тондах. Улуците са бешевни американски 6-инчови. Уламата умишлено е направена така толкова близко едно до друго, за да може когато водата се стича отгоре надолу да бие в другите керамиди и да не прескача. Водостоците са Фи 100, защото долу тръбите са му Фи 100. И в общи линии това е. Скобите са през около 60 см. Сега ще слезна и отдолу да покажа как изглежда отдолу. И така, ето го и финала на видеото. Шапката е монтирана, комина е шпакован, има си обшивка, има си всичко. Страничните обшивки са монтирани. Ето. Лука американски, безшевен, 6-инчов. Конструкцията е от 5x20. Така наричаните от мен столици са от 12x18. Имаме тук дървен пояс, който като се кача горе ще покажа как е направен. Нямаме подпиралки в средата. Капителите са ръчна изработка на място правени. Водостоците са Фи 100. Стените са облечени с водонепропусклив гипсов лазер. Тук имахме проблем с тази колона и затова я подсилихме с винкели и шина. Моето лично мнение е, че трябваше цялата къща да се направи по този начин, но все пак собственика има последната дума. Ето го. Завършения вид. Тук преместихме лозичката. За да станат в една равнина.
Горе е закачено и е хванато с види. Водостока е преместен вече. И в общи линии това е. Отгоре го видяхте, отдолу го видяхте. За тези, които не са гледали предишните части. Ще покажем накратко. Просто е много тъмно и не знам какво ще се вижда. Ето. Стеничките са от гради 5 на 10. Тук имаме хиксове. Ето го и дървения пояс. Понеже стените са много тънки, къщата е така наречената паянта. Това нещо го разбрахме в последствие. Малко късно. И именно заради това предпочитам фермата на билото да е цяла. Тук имаме 5 на 10. Тук имаме 5 на 20. Долу имаме 12 на 18. И в общи линии с това тук свършва моята работа. Това го оставихме евентуално за врата. Човека искаше да му прави още работи, но аз нямам това време. Може би на по-късен етап ще му се направят. Комина също е с гипсофазер. Вътре има вата, каменна на Рокул. И това е. Да, много добре се изглежда даже. Обшивки, капители, работи. Може да се направят още много работи, можеше да се спестят много работи, можеше да се ползват и други материали, но всичко е относително за цената, която е готов човек да даде и естествено продукта, който им желая да получи. Това е от мен. И нещо много интересно за повечето хора. Ето тук остана малко за доизчистване. Там онова е купчената с боклуци, която собственикът ще изхвърли,
защото ние нямаме договор, каза си, изхвърлям буклука. Но въпреки всичко се опитвам да поддържам някаква чистота на обекта. Там тези гради ги е подарил на някой негов познат. И в общи линии така издавам аз обекта. Я да видим, добре ли съм наредил керамидите. Изглежда ми, че вървят в една равнина диагоналите, което би трябвало да означава, че са добре наредени. Благодарим ви за това, че изгледахте поредното видео. Чао и до нови срещи!